Здравейте хора, аз съм Пети БГ и искам да говоря за най-тъпата простотия, която съм правил. Не за тая простотията, това изобщо не го мисля. За тая. Значи, парт 4 и парт 3 на Майнкрафт се бъгнаха при качване. Аз от папката Bandicam съм ги изтрил. И махам качването, няма как да ги кача наново. И затова се получи това объркване. Парт 1, парт 2 и парт 5. Затова правя ето клип да ви кажа, че е тази мизерна простотия, която не мога да я погледна. И 3 минути съм е правил, даже... Не, вижте. 3 минути 13 секунди съм правил лайна и петня. На него искам да ми кажете как да изтрия и нещо е да сложа на мястото ето клип, който в момента гледате и просто ми кажете това нещо как да го изтрия. И искам да ми кажете още едно нещо. Значи, това тук искам да се регистрирам Bandicam, но не мога. И затова, ако някой знае, с крак, разбира се, да направя едно видео и да ми го изпрати. Моля. Къде да ми го изпрати? Просто ми кажи как да го направя. Някой, който знае регистрация и някой, който знае да изтри тази простотия, която за нищо не става и не мога да я погледна, то по-зле от това. Такова, караш си го. 1, 2, 5, 6, 7, 10. Колко добре броя. Така става и с партовите. Затова е това не знам вече какво е, искам да го махна. Разбирате ли, като ви казвам, че искам да го махна? Знаете ли какво е гадно? Просто ми кажете как да го изтрия. И как да се направи ето нещо тук. Така. Стигнах края на говорът. В моя канал от 1, 2, 3. Това има най-много показвания. То първи клип. Преди 1 месец. Това как преди 2 седмици? Преди 2 седмици съм качил. Чакай да помисля. 13 клипа. Да спирам за малко клипа. На паузичка. Хора, ето ма пак. Да знам, че... Какво е това? Това е от камерата. Добре, следва. Хора, аз знам, че ви е скучно 3 минути лайня и 3 минути просто как гледате. Коментирам как да се изтрия това и как да направя това нещо. Така че сега ще ви пусна една забавна игра. Да спрем клипа и после ще ви я пусна. Здравейте хора, ето е играта. Играта се казва спиране на клипа и сега спирам клипа. Айде, чао!